пещерите се извършват археологически и палеонтоложки изследвания за откриване следи от пребиваването на хора и животни от древността. В разкритите множество културни хоризонти, в различни пещери са открити следи от заселване още от ранния палеолит, от преди 1 милион години, до късен палеолит, до преди 10 000 години. Тези разкрития се характеризират с останки от кремъчни оръдия, богато разнообразие от кости на животни, съблезъб тигър, мамут, елен, хиена, пещерна мечка и други. Целта на картографирането е да се извършат замервания и съставяне карта на повърхностните и подземни карстови форми, кладенци, пещерни галерии, зали. Описват се също и вторичните образования – сталактити, сталагмити, синтрови езерца и пещерни бисери, които се образуват от отложения калциев карбонат в карстовите води. До момента в България са проучени и картирани над 5600 пещери и пропасти. Най-дълга от тях е пещерата Духлата. Общата дължина на целия лабиринт от сухи и водни галерии е 17 500 метра. Най-дълбоката пропастна пещера е Райчова дупка – 387 метра. Светът, обитаван от човека, обхваща нищожна част от огромния организъм, наречен Земя. Покорила земната повърхност, технологическата ни цивилизация оказва взривно влияние върху природните забележителности и процеси, формирани в продължение на геоложки епохи. Пещерите остават единствения свидетел на човешкото присъствие от древността, на уникални животински видове и причудливи синтрови образования. Затова е важно и тяхното опазване. През 2008 година десетки новооткрити пещери и пропасти в страната се проучват и картират, но остават още непосетени райони, чието тайни очакват своите откриватели.